Евгений Валентинов Лазаров. Вие, Евгений Валентинов Лазаров, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Калиакра Пламенова Найденова? Уважаеми кумове, тук е потвърждението на младите хора. Познавате ли ги достатъчно добре и убедени ли сте, че по собствено желание искат да сключат този граждански брак? Скъпи младоженци, в изпълнение на взаимното ви желание, въз основа потвърждението на вашите кумове и на база предоставените документи във верността, на които се убедих, е съставен акт за граждански брак, който ще ви поканя да подпишете. Моля, младоженци, заповядайте. Браво!